Здравейте отново. Сега ще си говорим за нещо различно, за нещо, което правите яко отвън, във всяка една открадната почивка. Ще си говорим за пушенето. Пушенето и рекламистите са тясно свързани. Това е една любовна история, която продължава десетилетия. И ако се върнем леко назад, ще видим, че ние, рекламистите, сме виновни за това, че хората си мислят, че пушенето не е толкова добре. Защото даже сме им твърдяли противното преди време. Даже сме им казвали, че пушенето ще ги държи фини, красиви и цялото семейство ще е доволно от това, че вие пушите. Дори сме им пробутвали идеята, че всичко свързано в техния живот може да бъде свързано с пушенето. И сме им набутвали собствените си рекламни измислици, като Дядо Коледа, да им продават цигари. Всъщност, рекламистите ние сме тези, които казахме на мъжете, ако пушите, ще изглеждате мъжествено в очите на околните, въпреки че в огледалото има тежки ленце или плешиво теме. И ние, рекламистите, сме тези, които накарахме жените да си мислят, че когато пушат, те изглеждат еманципирани, стилни, красиви. И всичко това беше продължение на десетилетия, докато в един момент някак си обърнахме палачинката и заговорихме, че видите ли, пушенето било вредно. И започнахме да правим кампания след кампания по целия свят, в която казвахме на пушача много ясно, категорично, силно, брутално понякога: виж, ти се убиваш, ти отрепваш себе си с това пушене. Не стига това, не ти смъртиш, ти изглеждаш зле, огрозняваш и отгоре на всичко сперматозоидите ти приличат на сокови. Само че пушача, като голяма част от вас, може веднага да каже: да, аз пуша, но не ти, не ми говори, аз какво ще правя, аз правя каквото си искам. Затова ние, рекламистите, като много умни копеленца, почнахме да говорим, че пушенето е вредно не само за теб, но и за тези около тебе. Тровиш всички свои приятели, познати, включително собствените си дечици. И всичко това, което правим вече години да ги убеждаваме колко е вредно пушенето, е с една единствена цел: да кажем на пушача: ти си виновен, че пушиш. Затова са всички кампании против пушенето. Трябваше и ние да направим кампании против пушенето. От Фондация Вестник поискаха да се включим в тяхната инициатива. И ние това, което направихме, преди да кажем на пушача, че е виновен, се поразровихме малко. Тези хора познавате ли ги? Сигурно не. Това са шефове на едни компании, които произвеждат цигари. Сега ще ви кажа малко факти. Цигарените компании произвеждат толкова цигари, че за всеки от вас, и включително за всеки човек на тази планета, има по 1000 цигари на година. Всички пушачи, непушачи, все така. Още факти. Печалбата на 6 най-големи цигарени компании е $35 милиарда, което се равнява на печалбите на Coca-Cola, Microsoft и McDonald's за дизайн. Още нещо. На планетата има 1 милиард пушачи приблизително, 6 милиона, които умират всяка година. Десетки хиляди отказват от пушенето и индустрията трябва да ги заменя, за да си запази печалбата. Логично. Затова индустрията какво прави? Те казват, че слагат все по-малко тютюн в цигарите и това е вярно. Вместо него те слагат обаче добавки, които правят да има по-приятен, съответно улесняват навлизането в дървовете и пристрастяват по-лесно. Така че кой беше виновен? Това е интересен въпрос. И ние се опитахме да отговорим. Ето принт-визите, които направихме за кампанията. Ти нямаш нужда от тях, те имат нужда от теб. И долу в боди копито, защото няма как да го прочетете, част от тези факти, че 6 милиона пушачи умират на година, индустрията трябва да ги заменя. Съответно има и за по-светли, по-леки цигари, телевизия. Направихме телевизионен клип с бюджет с отрицателна стойност. Благодарим на Гети за това, че се включиха, защото срещу цигарите се работи трудно. За цигарите се работи лесно, срещу тях е много трудно. Срещу цигарените компании. Нека да видим клипа. 60-метрова играчка, малка, спретната в Марбея и 30 000 тона собствен пясък. Ти ги купи за един собственик на тютюнова компания. Ами, браво на теб! Искаш ли огънче?
Съответно в интернет направихме сайт, в който обяснявахме надълго и широко какво правят цигарните компании и какво правиш ти, като пушиш. Направихме едни стикери, които хората си се лепнаха по кутиите и снимаха и публикуваха във Фейсбук. Това са част от тях. Пушенето води тютюневите магнати до бързо и значително забогатяване и тютюнопушенето храни тях и другите около тях. Съответно, преди да ви оставя да излезете след малко вън, искам да ви помоля следващия път, като си запалите цигара, да си спомняте за тия хора. Желая ви всичко хубаво.